Хора, днес се опитаме да минем една игра в Roblox. Ако предишните видеа са ви харесали и това видео, ако също ви хареса, абонирайте за канала и харесате видеото с камбанката. Така, опитам да мина ето тази плюс едно Slime Keyboard Escape. Да видим, ще успеем ли да минем цялата, да превъртим играта. То сега правят URL 2, между другото. Искам между другото да мина и да хода към URL 2. Чакайте, тия работи тук не ми трябват. Окей, и нека да почваме. Окей, бъгва толкова много. В тази игра винаги ми е бъгвала. Интернета, добър. Играта винаги ми е бъгвала. Ясно, но защо? Да, тук си умрях сам. Тук никой не ми е виновен. Аз се минавам така. О, май. Оф. Или може би няма да играем тази игра. Или пък нека да пробваме да влезем в някоя много яка игра. Да видя докъде. Тя пак е плюс едно. Ето е плюс едно Brick Escape. Я видя само прави сервера безплатен ли. Просто защото искам да съм си сам в сервер. Може беше по-добре. Но ако имате плюс, ще ви бъде безплатен. Нямам 100 Robux за месец. Вижте какво ще направя са. Цъкам тука. Цък. Тука. 1 от 14. Сега си избирам някакъв човек. Кажем в сервера на този. И аз сега просто ще си влезна в неговия сервер. Ето никой друг не иска да влезе. Само аз съм единствения. А Питя просто това е неговия правят сервер. Но аз просто ще го джойна. Защото когато си много време правят серверите си и така става просто. Но какво се прави? Тук просто си слагате така купчетата съответно. Това няма нещо интересно. Видите, като слагате печелите. Не губите печелите. Букни ме. Ай, пич, аре му ти да нещо на хората. Изявам тук, защото няма възможно. Къде са ми купите? 200. 100. Не разбрах съответно тук. Да разбираме, какво става? Отивам по два пъти това. Не. Не знам какво. Но може би това е по-добро. Не може. Аз имам повече купи. Разбрах. Добре, първо ходим до някъде. Да вземем повече купи. 15 минути имаме повече купи. Това е хубаво. Не. Ако замекам веднъж ще спреш. Окей, ето тук колко ще получим. Това са 200, аз получих. Това ме кефи много. Почва да харесва много тази игра.
Друго, в момента спомням клавиатури и мишка на Logitech. И това ви казвам много добре да се правят. Просто си правя такъв тест на мишка, клавиатури на Logitech. Като много хора казват, че те не стават за гейминг. Но аз не съм съгласен с това. Мен 15 минути има евент, за днешна ева. Това пича е кръстил Мистер Бист. Искам да го видя. Ари, кажи ми, как свърши Мистер Бист? Мистер Бист е с глава на козел. И с бипля. Това е доста кринч. Няма какво да ви лъжа, това е много кринч. Ура. Това ми е много кринч. Пича нещо. Не ме кефи. Това да кажа, че няма да го гледа. Така просто си минаваме, си вземаме също. На мен тук не ми трябва да изгледам, с това мога да се нагодни по цялото време. Аз все не колясва. Кое е пич? Пич? Отмален ли си? Не. Това обаче на 75 хиляди. Това ми харесва. Не цъка и ръка. Не ще ходя на него. Нека и си, аз няма да погледна някой. Но това е си мека, за да знае, просто няма да го погледна. Какво? Ребърт. Какво бъде Ребърт? На Ребърт 2 вече. Малко ще пофарма тук, ще се видим след малко. След като съм готов с фармането. Така, хора, не събрах много. Защото скоро видеото ще се наложи да приключи. Ето има за това са толкова много надявам. Това са. Мен тук не трябва. Окей. Умряхме. Това беше видеото от днес. Абонирайте се на канала и харесайте видеото за още по-яки видеа.